Днес телците могат да очакват вдъхновение и енергия, които ще ги насърчат да се фокусират върху своите цели. Социалните контакти ще донесат радост и нови възможности. Така че не се колебайте да се свържете с приятели. Днес рибите ще почувстват вдъхновение и креативност, които ще ги водят към нови възможности. Опитайте се да отворите сърцето си за нови запознанства и преживявания, които ще внесат радост в живота ви. Днешният ден ви носи много положителни изненади и възможности за творчество, не се колебайте да изразите истинското си аз. Социалните ви умения ще блестят, което ще привлече нови интересни хора в живота ви. Днешният ден носи нови възможности за професионален напредък. Козирози, така че бъдете готови да покажете своите умения. Взаимоотношенията с близките ще се укрепят, а позитивната енергия ще ви вдъхнови да се радвате на малките неща в живота. Днес е ден, изпълнен с енергия и нови възможности за овните. Вашата увереност и ентусиазъм ще ви помогнат да преодолеете всяко предизвикателство. Възползвайте се от подкрепата на близките си, за да реализирате смелите си идеи. Днес новите идеи и креативността ще бъдат на преден план за близнаците, което ще направи деня ви вдъхновяващ и динамичен. Общуването с приятели и близки ще ви донесе радост и нови перспективи. Така че не се колебайте да споделяте мислите си. Днес ракът ще усети прилив на вдъхновение и креативност, което ще му помогне да реализира дълго отлагани идеи. Отворете се за нови възможности в отношенията си, приятелствата и любовта ще ви донесат радост и удовлетворение. Днешният ден е идеален за нови начинания и развитие в професионален план, което ще донесе удовлетворение и успех. Наблюдавайки детайлите около себе си, ще откриеш вдъхновение и радост в малките неща. Днес везните ще усетят подем в креативността си, което ще им помогне да разрешат стари проблеми по новаторски начин. Не пропускайте да споделите радостта си с близките, усмивките и доброто настроение ще ви съберат още поблизо. Днес скорпионите ще изпитат вдъхновение и креативност, които ще им помогнат да преодолеят предизвикателствата. Взаимоотношенията с близките ще се укрепят, благодарение на искрените разговори и споделени емоции. Днес стрелците ще се почувстват вдъхновени и подкрепени от обкръжението си, което ще им помогне да постигнат нови цели. Възползвайте се от позитивната енергия, за да реализирате интересни идеи и да споделите усмивките си с другите. Днес Водолей ще се наслаждава на креативно вдъхновение, което ще помогне за решаване на стари проблеми. Социалните контакти ще бъдат особено успешни и ще внесат радост в ежедневието ти.